седмици и месеци беше внушавано на българския гражданин, че има избор между ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България. Тоест, избора е между едно шкафче с евро и златни кючета и между един завод в Ловеч. Не състоял се завод, разбира се. И никой нормален човек не може да види избора на своето бъдеще между тези две неща. А ние трябва да си дадем сметка, че всъщност ние избрахме подкрепата за войната. Няма да изнесем един куршум за Украина. Не съм ги броил. Ама са ножко. Значи това е... За милиарди. Да лъжиш със съзнанието, че лъжиш, за да стигнеш до някого.